Кай Водното конче е вълшебна детска книга, написана от Ева Иванова и иллюстрирана от Мария Найдекова. Книжката разказва за едно крехко вълшебно създание, което се излюбва далеч от семейството си и трябва да открие своята истинска същност и автентична природа. Водното конче Кай среща различни създания по пътя си, които го водят към самопознанието. Историята е предадена по детски и забавен начин, но също носи мъдри послания. Съдържа ценни полуки и показва на малките читатели колко важни са вечните универсали ценности. Засяга теми като как да разграничим истината от лъжата, какво е интуицията и как да се вслушваме в нея и колко важни са силата на волята, вярата и семейната обич. Кай водното конче е незабравимо вълшебно приключение, което ще развълнува всяко детско сърце и ще засее семената на добротата и смелостта.